Здравейте, вие сте с Инвестбук, аз съм Таня Кръстева. Агенцията за държавна финансова инспекция започна проверка на Комисията за финансов надзор, въпреки първоначалните разногласия между двете ведомства, кой какви правомощия има. Как се изразходват държавни средства и какви са нарушенията при обществените поръчки, ще разговаряме с директора на Агенцията за държавна финансова инспекция Теменужка Петкова малко по-късно в предаването. Погледите на инвеститорите на международните пазари днес бяха обърнати към Испания и Франция, които успяха да пласират напълно предложените емисии ценни книжа. Мадрид обаче плати за това с твърде висока лихва, което според анализаторите е сигнал, че правителството няма да успее да владее бюджетния си дефицит. От Брюксел обаче уверяват, че Испания ще постигне заложените цели. За сега няма да бъде задействан Европейският механизъм за финансова стабилност, за да бъдат рекапитализирани испанските банки. Според председателя на Германската централна банка и член на управителния съвет на Европейската централна банка Йенс Вайдман, Испания трябва да се възползва от растящите лихви по държавните си облигации, за да изкорени причините за дълговата криза в страната, вместо да се надява Европейската централна банка да изкупи държавните ценни книжа. Германия има право на тази критика, тъй като макар и индиректно, парите от нейните банки отиват в испанската банкова система. Схемата е проста. Към март тази година Испанската централна банка е наляла в местни банки 227 милиарда евро в сравнение с 50 милиарда евро в средата на миналата година. За да предостави тези средства, тя от своя страна е вземала заеми от Европейската централна банка, а тя пък се финансира предимно от Германската централна банка. Проблемът е, че задлъжнялостта на Испания продължава да расте и никой не знае до кога ще издържи страната преди да поиска финансова помощ за своите банки. Премиерът Мариано Рахой нееднократно е заявявал, че Испания нито се нуждае, нито ще поиска помощ от международните кредитори от Европейския съюз, но същото повтаряха и гръцките власти преди да настъпи неизбежния момент. Към момента Европейската комисия също твърди, че Испания няма нужда от спасителен заем. След решението, което беше взето миналият юли, Европейският механизъм за финансова стабилност, който ще бъде заместен от Европейския стабилизационен механизъм тази година, са единственият законен инструмент за рекапитализация на банките, ако са изпълнени определени условия. Преди всичко, ако рекапитализацията не може да се случи на пазара, ако правителството не може да се намеси, в такъв случай този инструмент е в готовност да бъде задействан. Случаят с Испания не е такъв и вярваме, че това не е необходимо. Що се отнася до Испания? Нещо повече, Брюксел все още вярва, че Испания ще може да постигне заложения за тази година бюджетен дефицит, въпреки сигналите, които идват от пазарите. Вярваме, че проектобюджетът за 2012 година, който ни беше предоставен, потвърждава целта през тази година бюджетният дефицит на страната да не надвишава 5,3% от брутния вътрешен продукт, така както това беше одобрено от финансовите министри на страната от еврозоната миналата седмица. Това е едната част от нашия анализ. Освен това сме доволни, че този дефицит се базира на силен макроикономически сценарий. Това означава, че дори тази година Испания да отбележи рецесия, при което икономиката и се свие с 1,3%, смятаме, че това вече е отразено в бюджета и това допринася за доверието в този бюджет. Знаете, че очакваме още действия от страна на испанското правителство. Очакваме то да ни предостави данни за консолидирания бюджет на цялата страна. Еврокомисарят и заместник-председател на Европейската комисия Оли Рен призова автономните испански провинции да предприемат конкретни мерки за осигуряване на устойчив бюджет. Това е много важно за нас. Според анализатори обаче, само въпрос на време е Испания да поиска да бъде задействан Европейският механизъм за финансова стабилност, освен ако пазарът на недвижими имоти се стабилизира, с което равно да се сложи край на дълговата криза в страната. Именно спукването на имотния балон е в основата на сегашната криза в Испания. Между 1996 и 2007 цените на имотите в Испания нараснаха 3 пъти, а дългът беше едва 36% от брутния вътрешен продукт. Сривът в строителството обаче доведе до огромен спад в цените на недвижимите имоти, а банките се оказаха изправени пред огромен брой на изплатени ипотеки. На фона на тези икономически новини, въпросът как се изразходват държавните средства става все по-важен. Какво показват проверките на Агенцията за държавна финансова инспекция? Сега ще разговаряме с нейния директор Теменужка Петкова. Здравейте, госпожо Петкова. Здравейте. Какво показват проверките за първото 3 месече на тази година?
През миналата година бяха извършени промени в Закона за Държавната финансова инспекция, като една от промените беше свързана именно с възможността Агенцията за Държавна финансова инспекция да публикува резултатите от своята дейност, така да се каже да се отчита пред обществото за своята работа периодично, като това се извършва на всяко тримесечие. До 10-то число на месеца следващ тримесечието ние имаме задължението да публикуваме резултатите от нашата дейност. Те са публикувани на нашата интернет страница и всеки има възможност да се запознае с резултатите от нашата дейност. Постарали сме се те да бъдат максимално синтезирани и максимално достъпни като информация за всички потребители на тази информация. Там са отразени финансовите инспекции, които са извършени, задачите, които са били обект на проверка и накратко резултатите от нашата инспекционна дейност. Така, какво показват резултатите за първо тримесечие на 2012 година? Това, което мога да споделя с вас е, че като цяло се запазва тенденцията на нарушения в областта на обществените поръчки. Контролните органи на Агенцията за Държавна финансова инспекция продължават да констатират случаи на непроведени процедури за възлагане на обществени поръчки при наличие на всички законови основания за това, което, разбира се, е най-сериозното нарушение на законодателството в областта на обществените поръчки, както и на неоснователно провеждане на процедури на договаряне, без да са били налице основанията за това. Наред с това констатираме и виновно причинени вреди. Това са също едни от най-тежките нарушения, които могат да констатират органите на Агенцията за Държавна финансова инспекция. Това са случаите, в които определени длъжностни лица с техните действия са причинили вреда и са увредили имуществото на ръководения от тях обект или на обекта, в който те работят. А кои са най-големите нарушители в областта на обществените поръчки? За първо тримесечие говорим? Да. Като цяло общините продължават да водят класацията на най-големи нарушители в областта на обществените поръчки. Ето през първо тримесечие на 2012 година сме проверили така доста общини, като да речем в община Борино, която проверяваме не за първи път, наблюдаваме, че отново продължават да не се провеждат обществени поръчки. Там сме констатирали 9 такива случая на непроведени процедури, като сумата е за 1 600 000. Не се провеждат обществени поръчки. Много интересен случай имахме и в община Петрич. Там извършихме финансова инспекция, която беше свързана с това как се разходват предоставените средства от централния бюджет за закупуване на лекарства за военно-инвалиди и ветерани от войните. При тази инспекция се натъкнахме на, освен на това, че не са провеждани такива обществени поръчки, за периода от 2006 до 2011 година община Петрич е изискала от централния бюджет 1 128 000. Като за тези 1 128 000 не е проведена обществена поръчка за избор на доставчик на тези лекарства. Но наред с това, анализирайки изпълнението на тези договори, всъщност ние констатирахме, че от тези 1 128 000, които общината е поискала от централния бюджет и те са и били предоставени, едва 417 лева са изразходвани за целта, за която са предоставени и са изразходвани съгласно нормативно установения ред. Това е доста фрапиращо. Какви са последиците? Последиците от тук нататък ние сме предприели съответните действия, които бихме могли да предприемем в рамките на нашите компетентности. Дали сме указания на кмета на община Петрич да предприеме действия и да възстанови в централния бюджет неоснователно поисканата и разходвани средства. Наред с това сме уведомили органите на прокуратурата, тъй като при тази инспекция се натъкнахме и на други така по-фрапиращи случаи и индикатори за измами, които се изразяват в това, че установихме, че фирмата, която е доставила лекарствата, всъщност е работила с рецепти, които са издавани на починали лица, включително са издавали рецепти от лекари, които също са починали, лица, които не съществуват. Така че това са едни много сериозни нарушения, които законодателството определило като индикатор за измама и ние всъщност сме уведомили органите на прокуратурата за тези нарушения. Има ли други фрапантни случаи на установени вреди? Друг фрапантен случай бих могла да кажа, че този в Слънчев бряг АД. Там се натъкнахме отново на така сериозни нарушения и вреди, виновно причинени вреди. Констатирахме, че Слънчев бряг АД за периода 2006-2007 година е извършена продажба на 7 имота,
които имоти са продадени, впоследствие установихме, на свързани лица. В тази връзка решихме да направим една проверка на това дали цените, на които са продадени тези имоти, съответстват на пазарните. За тази цел назначихме вещо лице, което извърши такъв експертен анализ. И резултатите от експертното заключение на вещото лице ясно показаха, че всъщност тези 7 имота са продадени на цени по-ниски от пазарните с 789 000 лева. Това на практика е отново вреда, за която вреда ние сме дали указания да се предприемат действия, включително и по съдебен ред, за нейното възстановяване, съответно, на увреденото дружество. Имайки предвид тези нарушения, за които ми разказахте, какво предвижда годишния ви план? Съобразен ли с това, което сте установили до този момент? Да, може би тук е мястото да кажа, че всъщност ние за първи път, Агенцията за държавна финансова инспекция, за първи път от своето създаване през 2006 година, прави план, в основа на който извършва инспекционната си дейност в областта на обществените поръчки. Тази възможност всъщност ние имаме в резултат на извършените законодателни промени през миналата година в Закона за държавната финансова инспекция, в резултат на който ние вече имаме една нова функция, която е свързана с възможността да извършваме финансови инспекции в областта на обществените поръчки и въз основа на годишен план, който годишен план изготвяме на база оценка на рискови фактори. Така тази година за първи път ние направихме такъв анализ на определени рискови фактори и изготвихме своя годишен план, в който сме предвидели да извършим финансови инспекции в 184 обекта, да извършим 184 финансови инспекции, като 62 от тези инспекции ще бъдат в общини. И темата, по която ние ще извършваме проверка, е свързана именно с драстичния случай на нарушения, които констатирахме в община Петрич и незаконосъобразното и нецелево разходване на предоставените средства от централния бюджет. Това, което мога да кажа, е, че до този момент са приключили голяма част от проверките в тези общини и това, което се забелязва като тенденция, е, че почти навсякъде съществуват нарушения при разходването на тези средства. Почти навсякъде около 30% от средствата, които се получават от централния бюджет, не се разходват за целта, за която са предоставени и по реда, който е предвиден в нормативната уредба. Наред с това са много и случаите, в които възложителите, общините, кметовете не провеждат обществени поръчки за избор на доставчик на тези лекарства. А какви са санкциите, които всъщност налагате? Възстановяване на установените вреди? Санкциите, които ние бихме могли да наложим, са в рамките на компетентностите, които определило законодателството. За нарушенията, които ние констатираме в областта на обществените поръчки, съставяме актове за установяване на административни нарушения, след което следва една процедура по произнасяне на административно наказващият орган, съответно издаване на наказателно постановление за извършеното нарушение. В случаите, в които ние констатираме виновно причинени вреди, тогава финансовите инспектори на агенцията съставят акт за начет, с който се търси пълна имуществена отговорност, т.е. иска се пълното възстановяване на действително причинената вреда. Ако си причинил вреда за 100 000 лева, от теб се иска възстановяването на пълният размер на вредата от 100 000 лева. Докато когато се търси административно наказателна отговорност за случаите на непроведени процедури, там законодателят е определил минимален и максимален размер на санкцията, независимо от това дали са проведени, не са проведени обществени поръчки за 1 или за 10 милиона, санкцията има минимален и максимален размер. Прави впечатление, че сте проверили доста болници, в които са установени нарушения. Да, така е. И така, със съжаление, мога да кажа, че здравеопазването е една много сериозна тема в нашето общество. И всички сме много чувствителни, когато чуваме за определени проблеми или незаконосъобразно разходване на публичните финанси, точно от страна на здравните заведения. Това, което мога да накажа като информация, че през първо тримесечие на 2012 година приключиха финансови инспекции в университетската болница в Свети Георги в Пловдив. Там всъщност ние констатирахме непроведени процедури за над 6 милиона лева, което наистина е много така фрапиращ и драстичен случай. Подобен случай имахме и в многопрофилната болница в Павликени, където отново констатирахме непроведени процедури за над 1 милион и 300. А непровеждането на процедура означава, че публичните финанси няма гаранция, че те са разходвани по най-добрия, по най-икономичния, по най-ефективния и законосъобразен начин.
Представители на бизнеса твърдят, че с промяната на закон за обществените поръчки корупционните практики няма да спрат. Какви са вашите наблюдения? Ами аз горещо се надявам това да бъде така, но ние като контролен орган, който осъществява последващ контрол за законосъобразност, ще можем да видим дали това е така, едва на един последващ етап. Всъщност се казва, че няма да спрат. Предполагам, че се надявате да спрат. Ами, надявам се поне да се редуцират. Да. Ние правим всичко, което зависи от нас, в рамките на нашите така, законови възможности, да предотвратявам извършването на подобни нарушения с нашата контролна дейност. Надяваме се тя да има дисциплиниращ ефект върху възложителите на обществени поръчки, но за това как ще се отразят промените в закона за обществените поръчки, които бяха извършени съвсем наскоро, можем да кажем едва през следващата година, когато ще проверим всъщност как възложителите прилагат промените на закона за обществените поръчки. А зачити ли са сигналите за нередности при вас? И всъщност, кой може да подаде сигнал? Сигнал в Агенцията за държавна финансова инспекция може да подаде всеки гражданин, всеки държавен орган, всяко физическо или юридическо лице, когато има данни за нарушения, които са свързани с бюджетната, с финансово-стопанската или отчетната дейност, както и нарушения, които са свързани с прилагането и изпълнението на Закона за обществените поръчки. Всеки гражданин, който има информация за подобни нарушения, разбира се в обект, който попада в приложното поле на Закона за държавната финансова инспекция, може да сезира агенцията за тези нарушения. Наред с това, ние много често получаваме постановления от прокуратурата, въз основа на които извършваме финансови инспекции. Другото основание за извършване на финансови инспекции е по искане на Министерски съвет, министърът на финансите. Това са, така, най-общо казано, основанията. Но всеки един гражданин, всяка една фирма би могла да ни сезира в случай, че... А зачистили ли са сигналите за нередности? Сигналите за нередности така от последните, може би, 5-6 години така се движат в един порядък от около 500-600 сигнала на година получава Агенцията за държавна финансова инспекция. И тези сигнали и към настоящият момент за изминалата 2011 година са отново в тези граници. Така смея да твърда, че се радваме, доколкото може човек да каже, че се радва на един подобен интерес, но е факт, че обществеността сезира агенцията за такива нарушения, което пък от своя страна е индикатор за това, че хората имат доверие в нашата институция. И до сега си говорихме за нарушенията в обществените поръчки. Какви други нарушения откривате? Да, контролните органи на Агенцията за държавна финансова инспекция имат компетентности да реализират административно-наказателна отговорност не само по отношение на законодателство в областта на обществените поръчки. Органите на агенцията са компетентни да санкционират и да констатират нарушения на всички нормативни актове, които са свързани с бюджетната, с финансово-стопанската или отчетната дейност. Такива са закона за счетоводството, закона за устройство на държавния бюджет, закона за изпълнение на държавния бюджета за съответната година. Така че закона за държавната собственост, определени разпоредби от този закон. Така че това са всъщност така и другия кръг нарушения, които органите на агенцията установяват. Всъщност въпроси около вашите правомощия възникнаха, когато се наложи да направите, поискахте да направите проверка на Комисията за финансов надзор. Но къде се простират вашите правомощия? Нашите правомощия ясно са определени с Закона за държавната финансова инспекция. Там ясно е обособен нашия обхват. Той е твърде широк. Ние извършваме финансови инспекции на всички организации на бюджетна издръжка, всички държавни предприятия по член 62 от Търговският закон, на всички търговски дружества, в които държавата или общината има блокираща квота държавно или общинско участие. Извършваме финансови инспекции на всички юридически лица, които имат гарантирано, които имат задължения гарантирани с държавно или общинско имущество. Бихме могли да проверим и проверяваме изцяло частни дружества в случаите, в които те са получили определено финансиране, било от държавния или от общинският бюджет, или са финансирани със средства по фондове и програми на Европейския съюз. Така че нашият обхват е твърде широк и смея да твърда, че така обхващаме един много сериозен кръг от подконтролни обекти. Всъщност проверката на Комисията за финансов надзор вече започна. Бяхте допуснати, доколкото знам, там безпрепятствено. Кога ще приключи тази проверка и по какви сигнали започна тя?
Проверката ще приключи до 2 месеца. Ние ще направим необходимото, така че максимално бързо да си свършим работата и проверката да приключи, предполагам, до 2 месеца. А сигналите, по които е извършена финансовата инспекция, са свързани именно с нарушения, твърдения за нарушения в областта на обществените поръчки, както и нарушения по отношение на бюджетната и финансово-стопанската дейност в комисията. Това става ли въпрос за материално стимулиране, награди, възнаграждения? Да, има такъв сигнал, но предстои да бъдат проверени тези твърдения. Те са все още са само твърдения. Предстои да ги проверим и да видим дали това е така. А има ли други бюджетни организации, за които имате сигнали и ще наложите проверки в тази област? Темата за бонусите беше доста така широко отразена в последните няколко месеца. Както вече имах възможност да спомена, агенцията с изключение на областта на обществените поръчки работи изключително и само по сигнали, които сигнали трябва да съдържат конкретни данни за нарушения на бюджетната или финансово-стопанската дейност. Така че в момента, в който ние получим подобен сигнал, ще възложим такава инспекция. До настоящия момент нямаме такъв сигнал. През миналата година извършихме финансова инспекция в Национален институт за помирение и арбитраж, където имахме подобен сигнал за това, че едно лице правомерно давало на себе си възнаграждение, определяло и допълнително материално стимулиране. Извършихме финансова инспекция там. Установихме, че действително тези средства са раздадени неправомерно и неоснователно. И това, което следваше да направим, е предвидено в Закона за държавната финансова инспекция, и то е да потърсим пълна имуществена отговорност на това лице, което беше разпоредило само на себе си да му бъдат изплатени такива средства. Направихме акт за начет, сумата беше възстановена. Тоест, те трябва да върнат тези суми. Наскоро, след поискана информация от колегите в Медиапул, стана ясно, че изпълнителният надзорният съвет на Агенцията за приватизация и следприватизационен контрол си гласували малко над 274 000 лева за допълнително материално стимулиране за периода юни 2010 декември 2011 година. Имате ли сигнал? Не, нямаме такъв сигнал. Ако получим такъв сигнал, има предвиден ред в Закона за държавната финансова инспекция. При нас всеки един сигнал се разглежда от една комисия, която всъщност извършва преценка относно това, налице ли са всички предвидени в закона основания, за да извършим ние такава инспекция. И ако постъпи такъв сигнал, ако са налице всички законови основания, ние ще възложим такава проверка. А всъщност планираните проверки само за обществените поръчки ли се провеждат? Да, планираните проверки са само в областта на възлагането и изпълнението на обществени поръчки. А колко проверки планирате през тази година да направите? През тази година сме заложили в плана си 184 финансови инспекции, като в нашия план са включени както общини, така и министерства, така и агенции, търговски дружества, болници. Така че широк е кръга на обектите. Повече ли ще бъдат проверките в сравнение с миналата година? Както вече споменах, за първа година ние изготвяме такъв годишен план на нашата дейност по отношение на контрола в областта на обществените поръчки. Така че това е първия ни план и той ще стартира с 184 финансови инспекции. А за миналата година колко са били? Все пак би трябвало да имате някакви разчети. Да, миналата година общо финансовите инспекции са над 300. Тази година, за 2011 година, са 434 финансовите инспекции, над 300 са в 2010. Тази година планираме всъщност, в момента върват инспекциите по отношение на нашия план. Надяваме се да го изпълним и в края на 2012 да докладваме какво сме направили. Пожелавам ви успех. Благодаря ви. Благодаря ви за този разговор. Това е от нас за днес. Ако има теми, които искате да видите в предаването, пишете ни във Facebook или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Останете с телевизия и радио България On Air.